В Ариел канала сте. Вярваме ли на това? Дай едно малко интро. Okay, let's go. Как трябва да започна? Здрасти, аз съм Ариел от ТикТока. Всъщност преди години аз започнах с YouTube, обаче по няколко причини го изтрих, махнах си видеята, но днес е ден за забава и ето тази джаджа, която между другото ми се падна от зрънчо, ще избира гримът ми. Айде. Прословутото айде ще го има и тука. Не знам дали харесваме бекграунда, ама с времето ще става по-добре. Ето сега, например, е между тези двете. Но ако се падне тук, значи в розово ще е грима. Ако се падне в тук, значи в синьо ще е грима. И мисля да заложа на два цвята. Въртя и цвят номер 1 ще бъде... синьо. Синьо. Оп. Розово се падна. Навънка, между другото, в момента се сипе яко дъжд. Така че, ако чувате нещо, съжалявам, извинявам се, ама метеорологичните условия не са с мен, не мога да ги поръчам. Варя си палитрите, people. Мисля главният герой днес да бъде тази палитра от NYX. Мале, тук е кочина. Почнаха и грамотевици. Сега не знам какво искам да направя, но ще направя нещо. Ако не гледам твърде много в камерата, просто тя е много далеч от мен. Ама аз ви обичам. Дали да не направим омбре от синьо към розово или от розово към синьо? Май от синьо към розово. Правим го, бе. Между другото, като се замисля, ще ми бъде супер приятно сега хората, които са дошли от TikTok, да напишат в коментари, и тези, които не са дошли от TikTok, а от YouTube, да ви напишат в коментари. Интересувам се, хора, какво искате да гледате в Ариелския канал. Най-вече гримове или смесено, защото аз имам идеи. Имам идеи да бъде разнообразно. Харесват ли ви влогове? Харесват ли ви да тестваме различни храни, да готвим? Нещо е такова. Да пада смях в кухнята на Ариел, примерно, да си кръстим някаква такава поредица. На мен ми е интересно да знам на вас колко минути горе-долу ви харесва да гледате видеа, дали под 10 минути или над 10 минути. Какъв е толкова съм тук сега? Сега ще вземем и розово. Палитрата има едно, което е точно като топът ми. Забравих, трябва да си сложа тиксо. Става някак си по-добре отсечено, аз съм фен, така че... Първо си ги лепвам ето така на ръката, за да може да не са чак толкова лепкави, защото като са супер лепкави и отлепят фондютена или коректора. И после не съм въучила на хубави неща. Така си плескаме сега и розовото. Много обичам такива меси, визи, неконструктирани, конструирани, Майко, навънка се излива. Мега яко се получи. Сега си чудя отгоре в наклепача дали да не сложа малко бляскавко, обаче дали да е синьо бляскаво или розово блясково. Блясково. Много ми харесва така. Давай да махаме. Да видим какво става. Сега с една чиста четка взимам и ето така в началото малко го блендвам, да не е твърде харш, въпреки че аз нямам изобщо никакъв проблем с това да изглежда така, защото на мен си ми харесва. Вижте колко добре е отсечено. Просто скандалничко, Сега ще си залепя сосо в колаборация с Pixi. Супер стари са ми. Ама буквално са ми супер стари. Ще използвам това лепило, което е от Shein. И искам да ви кажа, че ми върши доста добра работа, а много хора ми казваха, когато правих Shein haul в TikTok, че не държи, много бързо падат миглите, дрън, хвъстъци, не е вярно. Трябва да решим дали да бъда с розов молив под очите или син. Май син. Този е от Essence, Long Lasting и изобщо не е Long Lasting, защото даже и не се появява. Буквално не работи. Not my type. Мигличките вече са готови. Окей. JK. Армията ще ме разберат. Тая мигла ми убива и почвам да рева. Обаче не искам да я свалям и да я качвам наново. Свалям, качвам. Anyway. Мега яко стана това, вижте го. Това бляскавичкото трябва да го намеря в някоя друга палитра. Това как ми се струва? Може би ето този цвят. Изглежда прекрасно даже. Сега слагам малко коректор. Имам новите гланцове от NYX.
Това са матови балсами. Както искате, така го приемайте. За мен това звучи вау. Казват се Smushy Matte Lip Balms. Аз ще тествам цвят Swipe Sesh. Това със сигурност е супер интересно. Усещането е меко, кадифено, а в същото време стои матово, даже велвет бих казала на устните. Това е завършената визия. Напишете в коментари дали ви харесва, какви видеа искате още да виждате от мене. И това е, бяхте в канала на Ариел. Айде и до следващия път.